увеличил цели 10 пъти през последните 20 хиляди. Благодаря ти, Мони. Сега една тъжна вест в България. Спогодна с патриарх Максим. Патриарх Максим почина малко преди 4 часа сутринта на 6 ноември, вторник, само дни след като навърши 98 години. Той беше приет в правителствена болница заради обща отпадналост в началото на ноември 2012 година. По препоръка на лекарите той изпусна честванията на 98-ми си рожден ден и 100 годишнината от изграждането на патриархалната патриарх. Така. Патриаршинския храм св. Александър Левски. Извинете за лапсата. В историята на модерната българска държава за трети път Православната църква губи духовник от ръка на патриарх Максим. Четвърта хиляди граждани се поклониха пред смъртта на патриарх Максим в църквата Света Неделя. Петък пък бе обявен за ден на национален траур. Следните останки на патриарха бяха положени в земята в църквата на Троянския манастир Света Богородица Троеручица. Там бе отслужена за упокойната молитва преди самото погребение. Церемонията проведе великотърновския митрополит Григорий. Според устава на Българската православна църква, до 7 дни от кончината патриарх Максим трябва да бъде избран наместник председател на Светия Синод, който пък до 4 месеца трябва да организира избирането на нов патриарх. За такъв бе избран варенския и великопресовски митрополит Кирил. Пуснаха ни парното! Топофикация София започва поетапното пускане на парното в столицата от 7 ноември. Това стана след като бяха изпълнени двете условия за началото на отоплителния сезон. Наличието на средната нормална температура на външния въздух по 12 градуса в 3 последователни дни. Пуснаха ни тока! И дългосрочната прогноза за студено време. БДЖ вдига цените на билетите. БДЖ вдига цените на билетите. Но с по-малко от планирането. Благодаря ви. От началото на следващата година цените ще скочат с не повече от 5%, обявиха от компанията. Само до преди месец търговодството на БДЖ прогнозираха 10% скок в цените на билетите, но заради силната конкуренция от страна на автобусите превозвачи, скокът ще бъде по-малък. Защо говоря така? Най-честително ще бъде увеличението при пътническите влакове, а най-малко при експресите. Средно 2 на 100. Всъщност увеличението трябваше да бъде много по-голямо, заради скока в цените на горивата. Но направихме изчисление и решихме да вдигнем с не повече от 5 на 100 цените. Ако се наложи, може да ги вдигнем още. Заяви директорът маркетинг и продажби пътнически превози Димитър Костадинов. Мони? Една много важна изненада засягаща здравето и живота на всички. Учени си даваха сърце от сполови клетки. Органът вече е присъден на мишка и работи успешно. Това е съвсем начална фаза на разработка и много от данните се пазят в тайна все още. Но това, което достига до нас като информация, е, че е създадена структура на подобяваща сърце, която има способността автономно да съкръщава и изтласка кръв. Тя е създадена от ембрионални клетки, зародиш на мишка, които са отговорни за развитието на сърцето в мишката и след това, да го кажем, отгледано в сърце, е включено към кръвносната система на мишката и подпомага функцията на сърцето. Това е една много сериозна стъпка, няма значение, че е при мишки, защото са решени някои проблеми как структурно може да се достигне до окончателния вариант за създаване на такова сърце. Разбира се, не може да се каже колко време още е необходимо, за да стигне до създаване на такова сърце, което да приложим при човека. Това е много начална надежда за хората и ще постави трансплантологията на една съвсем различна основа. Тя няма да е зависима от наличието на дълго. Дина? Благодаря. Трябва да кажа, Ани. Песента донесе по-евтино бензин и дизел, съобщиха от Reuters. Цените на горивата тръгнаха надолу. Само за един ден. Само за един ден. Най-масовия бензин по-евтиня с 8 стотинки и днес цената му е средно 2 лева и 53 стотинки. Дизелът се продава само с стотинка по-скъп от бензина. Той също партиня с 5 стотинки. От началото на августа сам спад с 20 стотинки за литър при бензин 95 и 13 стотинки при дизела. Понижението е част от тенденцията за поевтиняване на горивата през есента. Експертите от бранша коментираха, че до края на годината горивата най-вероятно ще останат до тези цени, дори може леко да поевтинеят. Заспал шофьор се блъсна в пън. 76-годишен шофьор Чумен заспал зад вулана и се блъсна в пълно отрязано дърво. Леко пострадала 58-годишната съпруга на водача, която е откарана за преглед в местната болница. Мъжът е тесно за алкохол, но пробата е отрицателна. Водачът обясни, че заспал, защото е пил лекарства. Той време съм задрямал и се ударих. Пих едно капе, главата започна да ми се ви.
Обясни шофьорът Юмер Юмеров. Левски стана лидер в А-група след успех над бойкия тим на Ботев Враца. Двубоят на Георги на стадион Георги Аспарухо приключи при резултат 2 на 0 за сините, след което те вече е едноличен лидер в класирането на първенството с 2 точки на втория Лудогорец. Който от своя страна пък завърши на равно 0 на 0 на стадион Славия. Ботев Пловдив се закува на трето място, след като надви Минял Феникс 2 на 0. Пловдивчани събраха 24 точки и изместиха ЦСКА, който след нулевото на във Варна срещу Черно море има 22. В останалите мачове от съботния 12-ти кръг, Черноморец Бургас се наложи с 2 на 1 на Тетър, БРО излъга с 1 на 0 Литекс, Пирин надви Локо София с 2 на 0, а Локо Пловдив победи Мултана с 1 на 2 като гост. Това беше... Да? Мони? Навън времето е приятно, хладно и студено, но вие не забравяйте да се усмиквате, защото това ще грее всяко сърце. Това беше нашата училищна емисия.